Как се казваш? Веселина, Веси. Какво си решила да правиш, Веси? Да скачам. С? Парашут. Супер. Чия беше идеята за тази моя втора постъпка? Чудесно, добре. Нещо да кажеш на семейството, на приятелите? Надявам се да оцелея. Да докажа на майка ми, че ще оцелея след това. Има ли някой с теб? Приятеля ми, Зафо. Да го вкарам в кадър, здравей. Добре, пожелавам ти приятен скок. Как беше? Оживях! Приземих се, оцелях, оживях, всичко е топ. Да.